Какво става, гангстери? Здравейте! Днеска малко късно се включвам, вече след 10 часа. Сложил съм децата да си легнат. Въобще цял деня беше дълъг и тегъв. И което го очаквах, нали? Не е да съм тотално изненадан. Знаех, че днес ще е по-сложно. Но както и да е, няма смисъл да губя време в момента. Тук съм. Все още сме в този ден, защото обмислях дали да не го правя утре сутринта. Си казах, бате, не е това схемата. Схемата е да не пунтиш. И ейме, но ми се спи, съм изморен. Нещата, които днеска мисля да обсъда са: първо, направих ли си другите неща. В смисъл, направил съм си сутрешните стретчинг работи, което не съм го заявял, че ще го правя, но си е нещо, което ми е на мен в чеклиста. Направих си такъв habit tracker на телефона, което и преди съм го правил, както и да едното ми е сутрин да правя така някаква физзарядка лека и медитация и да го правям тук в стаята, защото сега не знам колко се вижда в кадъра, но като цяло е лудница. Вечерно време, като се приключи тук деца, работи, там има чаши за миене, има чини за миене, има играчки навсякъде. Като стана сутрин, оправям хола, правя си медитация, правя си раздвижване, това го правя. И това говоря сега, направих ли 1% подобрение? Направих 1% подобрение. Направих си и тренировката днеска и ейме и в канала. Така че цяло, нали, поне не съм изпържил на тия неща. Има работи, които искам да бъдат по-добре, разбира се, особено по отношение на този канал. Искам да съм по-адекватен в видеята, които правя и в подготовката си. Не е вратката в това просто да отбивам номера и да застана тук пред камерата и да казвам късно е. И това, което си мисля, и сега тук в размислите ми е, че реално погледнато, ако ще го правя това 30 дни, все едно малко или много в крайна краща това става като някакъв навик, който се опитвам да развия всеки ден да го правя това нещо. Което не е по-различно, отколкото навика да тренираш, примерно, или навика да правиш, нали, такива навици, които са отнемащи време. Ако ще го правя, трябва да го разглеждам като навик. И съответно трябва да се подходи към това къде в деня да си го набутам цялото това нещо. Не съм съвсем измислил. Трябва да си прегледам графика. Мисля, че най-добрата схема е да го правя сутрин. Но под сутрин имам предвид, като оставам и отида в офиса, първите 2-3 часа да се занимавам с този канал. И казвам 2-3 часа, защото си мисля, че в един момент, когато започна да го правя това нещо по-сериозно, в смисъл така вече да има осветление, да има микрофон, който продължава да седи там на един шкаф. Днеска мисля, че ще съм го включил, но няма кой да се занимава в момента с него. Но да бе, ако трябва да направя тъмнел, ако трябва да направя някакво адекватно аплодване, ако трябва да направя... Нали, в един момент си давам сметка, че това ще стане по-комплексно, така че аз трябва да му отделям поне 2 часа на ден, защото в момента днес ще му отделя половин час, защото наметах някакви записки преди да включа камерата, сега ще изприказвам какво приказвам, след което ще го аплодна на компютър, след което ще го аплодна в YouTube, ще му махна, тук има някакви кадри в началото, които трябва да ги махна, защото отидох да затворя вратата и някакви такива неща. И си давам сметка, че като приключа видеото също не режа накрая това, което отивам до камерата да го изключим и малко го отебавам така, което не е оферта. Така че имам да го кача на компютъра, да му се режа началото и края, така да го поразчиста. След това да го кача в YouTube, да му дам някакво заглавие, някакъв description, някакви тагове, някакви неща, дето не ме вълнуват в момента, защото реално погледнато аз не се опитвам да има хора, които го гледат, ами просто искам да развивам навика. Но това, което правя тази вечер, не е развиване на навика. В известен смисъл е утвърждаване в главата ми, нали, показвам пред себе си, че съм сериозен, което има стойност. Не е безстойностно това. Защото, примерно, ако бях изпържил тази вечер, това означава, че аз губа доверието си пред себе си. Докато това, че съм тук, ми показва, нали, че съм сериозен за цялото това нещо, което е оферта. Но не е целта просто да го правя. Има някакъв по-дълбок смисъл. Така че трябва да му намеря до адекватно място, трябва да го правя като хората. Добре, че никой не го гледа, тук се спознавам това, ако трябва да ги режа тия работи, бата ти лъци, кой ще се занима на този етап. Това е идеята ми, че трябва да му започна да му отделям време, като все едно е нещо сериозно.
защото в противен случай не е. Ако не му отделям времето и инвестицията на все едно е нещо сериозно, е тъшак работа и си губа времето по-скоро, отколкото да правя нещо. Защото трябва погледнато днеска, няма кой знае какво подобрение в видеото, което правя, сравнено с вчера. Не ми е по-добро качеството на светлината, не ми е по-добро качеството на заснемането, не ми е по-добро качеството на сценария. Нищо реално погледнато не съм подобрил. Единственото, което е реален прогрес, е, че съм го правил още един ден. Но това има някаква стойност, но бързо се изчерпва стойността на подобен прогрес. Така че трябва да го правя в началото на деня, особено в делничните дни, когато оставам я и отида в офиса. Това е добър момент да си разпиша мисълта, да помисля какво искам да е видеото за днес и най-малкото планирането му, защото да кажем, че ще отида сутринта и си кажа, окей, днес искам видеото да е примерно за книга, както говорих вчера. Или искам днес да спомена еди какво си, в смисъл все тая, мога да е всичко. Въпросът е да има някакъв резон. И също така трябва да започна да работя и над другите неща. Примерно трябва да помисля малко вече за тъмнелове, просто защото трябва нещо, трябва да има някаква система около тия неща. Трябва да имам система около тъмнелс, около... как ще ги кръщавам? Не ми струва все още някакво да ми дреме, защото им чуш, че е и лесно. В смисъл, в един момент просто сменяш заглавията. В смисъл, започваш да го мислиш. Не е като тъмнел, където рано трябва да измисля някаква стилистика, да пробвам няколко стила, някакъв графичен дизайн си, все пак да ми ще отнема някакво време да ги разцъкам. Не, че е супер сложен графичен дизайн, ама и това си има своето, своите пинизи, не някакво никво. Но основното, върху което трябва да поработя, е колко време му отнемам и планирането. Защото планирането всъщност е най-важното. Не е най-важно, защото най-важното е някой да го кликне и да го гледа. Но... Да, трябва да му отделям повече време. Но започвам вече много да говоря глупости, така че лека нощ от мен, му мутвате и ще се видим утре.